И здравейте, приятели, аз съм Камен Чиликов. Днес ще снимаме на Minecraft Pocket Edition до мен и Йоан Бориславов. Здравейте от мен, приятели. И нека започваме. Я не съм правил сървъра. Прави го де. Айде да. Много бързо пише даже. И чакаме. Ще е Survival Craft. Добре. А на Survival? Добре. Не, веднага без искам друг. Бе, ти значи- си бубъркан от те. Сега те влизам, бе. Йоан Бориславов joined the game. Yeah. Аз лета. Уи. Лети. Преби се. Аре, сега ще копаем Ама дърво. какво ще купаем? Дърво. Какво дърво? Жълто, червено. Оранжево. Ще га кажа това. Копай. Копам. Копай, де. Не копам. Сега първо направо почваме с къщата или какво? Да, аре, първо къщата, че миналия път... Не бе, първо ще развиеме. Добре. Ама аз направо си почвам къщата, че... Нема я почваш. В отделни или заедно ще живеем? Аре, заедно. Заедно. Най-добри приятели. Ще се събуда, когато стане 6 часа за училище. Аз си спил дома и си мъжелувам. Защо? Защото така. Защото не е честно аз да ходя на училище. Ти честно, а когато ти ходиш на училище, ти ще ми предадеш материал. Ти си учител. И батякото. Направо, ако искаш да ти напиша домашните. Айде, ти си учител. Не. Ти си лош. Айде се. Пита ли това, бе? За снимането на програмата на PlayStation. Още не са ми казали. Да, приятели, ние ще снимаме на PlayStation с Камен. А кога? Утре. Когато ми дадат програмата, ама Кога? Камен даже- Утре други. Когато Камен му дадат слушалки. Той няма слушалки. Имам, бе. Ще говорим по Фейсбук. Ама тук няма се чуваме, бате. Ич мине. Вижте какво. Вижте какво. Чупин. После ще снимаме втори епизод. Да, това ще поредицата на Minecraft. Ама само, че от неговия... Акаунт. Да. Е. Не знам защо. Аз си дава. Помощ. Помощ. Погледни ме. Къде си? Не мога, бе. Копай дърво, не се прави интерес. Абе. Помощ. Той ще му те. What the fuck, бе, сложих дърво. Не, това става как ме дразниш. Сега ще долу. Няма да знаеш къде знае. То не се вижда името. Не. Случайно. Сега ще бягам на хълм от дървета. Да, и намерих и хълм от дървета. Сега направя трепах. Асасинска. Ти ще се върнеш. Живеем в една къща. Кой е казал, че ще живея с тебе, щом ще ме... Аз съм на мой... Мале, Дами Ти и си господа, кръщел, бе. дами и господа, паднах от 1 милион метра и не умрях. Такъв е живот. Оле, Гори нещо. Охо, Дини! Охо, много са! Цяла армия. Аз намерих лава. Дини. Лава. Същика. Има още такива 3... 6 купчинки с такива дини. Кокошка! 7 дини има вече. Имам Опа, 8 гъргъреш. Имам кокошка. Ще изяде. Дами и господа, аз удрям кокошката, тя не умира. Чакай, бе, дините, какво се правеше, бе? Диня. Как? Динята се яде. Не се яде, бе. Яде се. Не, аз не мога да я. Ами не може, защото не си гладен. Искам да угодня да изям. Не, бе, може да се прави нещо с динята. Ами точно диня. Това където го щупи се прави от диня. Аха, да. Ето, седи се. Аре, чупи ме. Това ще ли е най-дългата поредица. Да, поне 10 клипа.
Аха, 10. 9, 8, Чай, 5 клипа. 10 по 12 колко е? По 13 почваш. 10 по 13. 130. Не можеш да вметаш. Знам бе. Много знаеш. Чай бе, тут 130 минути ще снимаме. Що? Общо всичко до 130 минути. Да те изкара от сървър. Не. Казва, че интернета нещо е свързано с влако. Нещо крещи. Не са някои зомби. Абе не бе, звучи като зомби. Като някое болно зомби. Мина. Не, аз намерих мина, ама. Какво правя? Аз копам дърво за... Да, тя е много голема. Поне има кол. Добре, аз направо почвам да правя нещата. Трябва да се намерим. Абе, семена се правят. Вижме, семена се правят от дините. Това е със семена за диня. Айде. Не бе. Човек, листото на дърветата е във въздуха. Айде. Аха, да. Понекога така. Не искам да го взема. Мога да взема. Идваш ли тук ти дам меч или нещо Аз друго? имам. Браво. Аз си копам дърво за това. Друг ще. Иска ли да сега живеем в мината? Да. Намерих някаква мина. Да дойда до тебе, ама аз не знам къде си. Къде си? Кучето ми вие. Къде си? Абе, в някаква мина съм, бе. Аз съм при лава. Това лава, бе. Ами аз имам лава. Ей, сега как ще се намери? Нищо, ще се намери. Абе, клипа ни от 7 минути, бе. Как толкова сбързо? Не знам. Приятели, този клип ще поне по-малко от 15 минути, защото камерата ни позволява да снимаме повече от 15 минути. Затова е Айде да си купим някоя програма да снимам. Айде, Кога? утре. Откъде пари? Си изкараш. Откъде? Ще ходиш. Абе, кучето ми вие, жал ми е. Ма... Не мога. Горкия той. Нищо. Аре, 14 минути искаш. Няйде. Но втория клип ще го снимаме почти веднага след това, затова ще стане. Затова гледайте всички, ако искате, пак казвам, и в миналите клипове казвах, ако искате да снимаме на нови игри или да снимаме заедно, пишете в коментарите. И аз това казвам в почти всеки клип, затова. Аз с някаква мина. Абе, той аз бе, ама намерих много кол. И съм първи лев. Аз съм по 0 лева. И аз намерих кол. Копай! Аз ще живея за сега у мината. Искам при тебе. Ела де. И карта. Не знам какво На се прави. PlayStation, на Minecraft има карта, бонус карта, смисъл ни дава. Тук нямам. Тук може ли да се направи карта или не може? Много ясно, че може би на всяка Minecraft може. Да, бе. Да. Ма не знам колко се ми заправи. А? Трудно ни... С листи и още какво беше? И компас. Не! Знаеш как? Само е така, правиш един лист. Не беше само лист. Не. Нещо, така, нали, картата и така трябва... Да цъкнеш върху нея и такова тя ще... Така задържиш, нали, ама без да копаш некъде, така като във въздуха и ти се сейва мапа и става. Бум. Не си намериш. Ма трябва да се намерим човек. Аз съм много косан. Абе, той аз. Аз намерих овца. Чупия. Отбой. 2, 3. 4. Чупи ги отбой, бе. Аз ви скъсам. Не, повече тук. Абе, много cool, бе. Вече съм втурил. Мале, дами господа, ударях овцата и тя извръкна в небето.
Да, сега свърши. Верно ли? Да. Не ми се прави недостъпна. Абе, чакай Ще бе. сваля? То Minecraft Pocket Edition още е в алфа версия. Нищо. Алфата... Какво ти стана, бе? Що лев? Без диска. Нещо ми стана. Без диска му левнах Ча приятели. си виранета. Ето, джойнах. Нещо ми стана, приятели. Какво е това, бе? Това е за това е такова, нали, за блок, от такова. Той много държи повече от един стак такива. Май ти държеше. Що не му убия? Аре бе, виж към ми не му убия. Нещо бъгва яко. Овцата се телепортна. Как ще имам... не имам пръчки, бе. Приятели, ако искате, проверете си това вечерта YouTube, защото се кача клип на Respawn Blast. И пак на Minecraft ще качи. Да. Аз ще правя такива блокчета от диня. Ма ти също случи. Я бе, гладен ли? Не съм гладен, бе. Как така, бе? Добре, факлите, да. Торча. Не ми трябва бутон. Аз тук ще живея до една лава. Имам един стак и нещо. Такова. Торч или не знам какво е. Торче. Факла, аре, ще го наричам. Аз вече не се занимавам чак толкова с Майнкрафт, ама вече пак почнах, защото ми харесва играта. То тук е като детрън. Охо, аз си напред тук къща, бе, много ми е готино тук слънче. Тя тъкмо ще е топло и всичко. Чакай. Трябва да се намериме. Ще направя табелка после. Ей. Какво е това 99 плюс? Не знам. Какво е това, бе? Това е за такова на копчете. Да. Плюс 99 бати. Може да направя такова. Забранено е за деца под 99 години. Не е честно. Детрън. What the fuck? Паднах. Ето, аз тук ще живея, ако камък ме намери и вие ще живеете. Ето. Какво е това, бе? Малко ме е страх мене тук. Шо, бе? Защото съм сам. И докато... Той ме е тук, бе, страх. Ще се свия в ъгъл. Тук сега си копая. И колко такова имаш? Вълна. Добре, Илане. Свикнал съм да ти казвам, сега ще трябва да спираме клипа. Защо? Защото станаха 13 минути. Добре, приятели. Чакай. Ние ще се върнем. Чакай. Чакай. Я да видя колко е. Ще седим тук, ще измислим нещо. Ще гледаме малко за другия път. Врати! Сината. Добре, сега, приятели, да кажа, ние ще направим веднага друг клип, докато се качва първия. Но ние няма нищо да правим, ще правим всичко с вас. Не искаме да пропускате нещо. И това е за сега. Аре, сега след малко ще го спрем. Защо не мога да си направиш снимка? Абе, аз не съм се сетил. Моето е на Сега ще спрем клипът. И добре, приятели, това беше всичко от нас. Гледайте ни пак и другия клип, където ще е точно след малко. И чао! И абонирайте се за Елан Бориславов, за мене и това беше всичко от нас. Чао, чао!